Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Започвам с така два въпроса, или по-скоро въпроси, свързани с карането на Льюис Хамилтън от Йордан Йорданов, който първо пита: какво притиска или държи Льюис Хамилтън с лявата си ръка при стартовата процедура? И втория му въпрос е свързан с използването на DRS-а, който преди около 2 години той си спомня, че ръчно го е свалял пред секунди преди да автоматичната система да затвори задното крило. Значи, тези елементи в карането са свързани често пъти с първо спецификата, която всеки един пилот има при управлението на колата си в една или друга посока. Честно казано, не знам, при Хамилтън или при Ботас, по принцип на старта се използва придържането, отварянето след това на съединители от пилота с именно това затваряне, това притискане на долния ред планки. Те са реално 4 звена, 4 пера, с които те оперират. Ако при Ботас, примерно, съединителя на дясната ръка, той се чувства по-добре с тези пръсти да управлява, а Хамилтън с лявата. Това може да е едно от обясненията. Не казвам обаче, не съм 100% сигурен, не знам точно за коя процедура става дума. По принцип пилотите вкарват автомобилите в тя е много специфична програма в началото на самото състезание. Спомняте си на времето Росберг и Хамилтън в Испания, как Росберг не беше в правилния режим именно при стартирането и Хамилтън тръгна да го атакува в Барселона. Не се превключва този режим с пръстите, управляват се скоростите и съединителя с пръстите на ръката при стартирането и мисля, че по-скоро в тая посока. Вероятно Хамилтън с дясната трябва да е по-свободен и в тая посока да сменя предавките при ускорението. Иначе за DRS-а има много различни варианти на използване на DRS-а от пилота, плюс естествено автоматичното му затваряне, което е задължително, тъй като такива са правилата, в крайна сметка не може да остане с отворен DRS извън ограниченията на правата. Но можеш да свалиш по-рано крилото с ръчно управление, като особено при Хамилтън и Мерцедес този процес най-вероятно е свързан с специфичната работа на техния автомобил като аеродинамика. Особено от този сезон, 2021 година, става ясно, че при тях има наистина различен начин на настройване на задвижващата система. Този начин е свързан с различния, малко по-различен начин на аеродинамиката. Значи, при Мерцедес ускорението, добавянето на електрическата енергия към двигателя с вътрешно горение идват малко по-рязко, в малко по-голяма степен, отколкото, примерно, при Макларан или дори при Уилямс. Като в края направите, примерно, идеята на това допълнително добавяне на енергия е свързана с работата на аеродинамиката и така нареченото прекъсване на работата на дифузиора. Просто те с своята специфика на автомобила работят така, че намаляват още и още съпротивлението, челното съпротивление, като в някаква степен прекъсват голяма част от турбулентния поток, който дори преминава през дифузиора. След това обаче, когато трябва да влезат в завоя, трябва отново да използват сили на притискане, т.е. да вкарват доста въздух под автомобила, за да се получи силата на натиск. И ако, примерно, задното крило остава отворено DRS-а, скоростта е по-висока и тези ефекти, които те търсят, за да насочат по-добре автомобила и той да стане по-контролиран, могат да не се получат. Затова Льюис може да пожелае, вероятно да го направи. Честно казано, аз нямам спомен дали преди 2 години беше същата ситуация, но да прекъсне по-рано работата на DRS-а, защото затваряйки задното крило създава допълнителен натиск и вече може по-лесно да вкара автомобила в завоя, той да го почувства по-добре, отколкото тази година още в Бахрейн тази нестабилност на задната част, за която толкова много говорих, нали, те балансираха, успяха да променят доста неща, но в тази връзка може да се търси
едно евентуално затваряне по-рано. Да, окей, то води до по-ниска максимална скорост, т.е. на използване на цялата права, но ако ти си натрупал преднина, вече много зависи от това гумите ти в какво състояние са. Тъй, че има обяснение за едно евентуално по-рано използване, по-рано затваряне на задното крило, за да почувстваш по-добре колата и вече нали, самия баланс как е конструиран и тегови, и аеробаланса, много неща са. Просто вариантите са различни. Същото се отнася примерно и за работата на диференциала, който е пък напълно под контрола на пилота преди всеки завой. Баланса на спирачките в Бахрейн още миналата година се виждаше как примерно в една уикока Хамилтън го променя 2 или 3 пъти. Пак спрямо износването на гумите, спрямо това как иска да подведе колата още преди да влезе в кривата. Има си специфика, това са много интересни неща и всяко действие, разбира се, има своето обяснение. Според мен специално това за по-раното затваряне е свързано с тази необходимост хоризонталния, хубаво стоящ на пистата Мерцедес да бъде по-лесен за контрол, защото при Red Bull-а с тяхното издигнато в задната част шаси, центъра на тежестта е малко по-напред, завиването и създаването на сили и на натиск имат друг характер при тях. До миналата година беше малко трики с влизането, малко така имаха проблеми, но в крайна сметка като цяло натиска преди завоя е по-голям, както и сега вътре в завоя, особено в бавните завои, така че тук са някъде тези елементи в карането. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.